Здравейте, драги зрители на телевизия B1 B Action TV, аз съм Александър Петров и днес с вас ще проследим поредната гала на фракциите на София Запад, спортен клуб Левски. Вижте, водещият на галата, Дичо, вече е в ринга. Всеки момент ще обяви нейното начало. Добър вечер на всички дами и господа, за мен е удоволствие. Аз съм Дичо и това не е като две капки вода. Това е големия боксов турнир, дами и господа. Добре дошли на традиционния боен турнир между федерациите на Левски, които на фракциите на Левски, които ще се организират от националния клуб на привържениците и до екипата на ПФП. Седмото поредно издание посветено на 20-та годишнина от създаването на най-влиятелната ултрас група в София, България, София Запад! Чухте вече от Дичо. Това е седмото издание на тази гала вечер, което ще е между фракциите на Левски. Чувате феновете и в залата как започват да крещят. Това не е случайно, тъй като именно в София Запад постави началото на традициите на лескарските бойни турнири, като организира първите три от тях. След това щафетата бе поета от националния клуб на привържениците. За първи път тази година в турнира ще участват и двама представители на Локомо Пловдив. Това вече ще е интересно. Превърженци на Локомотив Пловдив и Левски София в един боксов бой. Сега на сцената искам да поканя тази вечер всички бойци. Добре дошли! Привичувам! Дами и господа, почваме с първите от тях. Ето вече започнаха да излизат бойците. Виждаме доста представители на тежката категория още в началото. Доста футболни запалянковци. Много ми е интересно какво бойно шоу ще ни спретнат. Виждате над 20 човека. Ще се поканили цялата гитка да направи гала вечерта.
Видяхте, знак на уважение. Шумното мълчание от на всички фенове към техния приятел. А сега чувате и една от техните емблематични песни на агитката. Това беше официалното откриване и запознаване с бойците. Време е те да влязат с облекалните си и да започват да загряват. Ето го първият състезател в синият тъгъл, Иван Петров. Сочва бойца в неговия тъгъл. Ако се разминават ръкавиците му с цвета на ъгъла. Дами и господа, вторият състезател в синия ъгъл, Иван Петров, 91 кг, Боксов клуб Левски. Състезателят синята го се е насочил към ринга. Ето още един фен от женски род на ринга с табелата. Колко елегантно излезе от ринга тя. А за наше улеснение, двамата състезатели се размиха ръкавиците и сега ще носят цветовете на техните си агли. Сега ще проверя екипировката им. Първи къги в центъра на ринга. Обяснявам им правилата. За всеки случай, ако са ги забравили. Или въобще, ако не са ги знаели. Ето всичко е готово и начало на първи рунд. Десен сега състезателят от синия тъгъл. Върляв десен отново за същият състезател. Виждате, добре задържа дистанцията до преди няколко секунди, когато неговият опонент влезе с комбинация от 3 удара. Мяна на леви прави. Локо ще е Иван Петров. О, какъв десен.
Ченевът опонент се настърви и тръгна да връща. Но добре изтегли състезателят от синята гол. Ефектен десен на пъркът. Не попадна десния прав на състезател от синият ъгъл, но добре е притиснал във въжетата своя опонент. Виждате как само с тяло го принуждава да влезе във въжетата. Добра комбинация и край на първи рунд. Двамата състезатели влизат по ъглите си. А сега е време да обърнем внимание и на втората фенка на спортен клуб Левски, която носи табелата със рунд номер 2. Виждате в страхотни чорапки се е сложила тя. Интересният пух на нейните крака. Жалко, излезе доста бързо от ринга. Сравнително добре се представяха двамата състезатели в първия рунд. Видяхме още в началото, че състезателят от синият ъгъл притежава по-класната техника. Но да видим кой ще издържи повече кондиционно от двамата. За малко с тази дясна болтия състезателят от червената гъл да прекрати всичко. Десният пропусна тук. Десен ляво круше, десен за Иван Петров. Пропусна третия удар. Върви напред прибрано състезател от червената гъл, но виждате колко елементарно неговият опонент го завърта, вместо да го загради. Състезателят от червената гъл го преследва и го гони. Тежко дясно круше, влиза двамата в размени. Нещо по-сериозно. Десния прав корема пропусна. Но това дясно круше на състезателят червената го пропусна. Може да се от доста далеч. Сега добра комбинация за Иван Петров. Успя да задържи дистанция и да вкара няколко удара. Тук обаче противникът му върна две крушета. И видяхте с жест как му каза хайде ела да те видим. А отново е време да обърнем внимание на тази руса девойка, която така се е постарала да изглежда добре, когато носи тази табела. Чувате и футболните фенове и се зарадваха. Явно такива няма на мачовете, само на бойните гали. Дойде време да проследим третият последен рунд на този двубой. Да, право за състезател от червената гъл. Десен ляло круше за Иван Петров, пропусна обаче.
Тръгва напред хаотично състезателят. Червеният ъгъл не успе да пусира попадение. Сега добро дясно круше за неговия опонент. Добре успя да се завърти тук Иван Петров. Да се боецът от червеният ъгъл. Тръгна още по-устремено напред. А сега двамата са в клинч. Реферът ги разделя. И им прави лека забележка. Но двамата са в клинч. Имаше команда брейк от реферът. Десният тук пропусна. И сигнала за последните 10 секунди. Дичо реши да спре двубоя преждевременно. Свалят ръкавиците двамата бойци. От синият ъгъл Иван Петров. Напълно заслужено. Игра доста по-добре от своя опонент. Наградата ще връчи шефа на федерацията Дани Войскова и вице-шампион на Олимпийската федерация по бокс Краси Инински. Сега ще наблюдаваме Краси Инински, председателят на федерацията по бокс. Ще дойде да даде наградата на Иван Петров. А в същото време ние ще отново ще се полюбуваме на тези две девойки с дългите гащета. Ето е наградата на Иван Петров. Сега е време за вторият двубой. Ето го и Алекс Станков. Опонент от синият ъгъл. Малко по-лек е състезателят от своя опонент. Но едва ли ще окаже голяма роля това. Виждате страхотната табела с рунд номер 1, страхотен шрифт. Страхотни емблеми има по тази табела. Сега е време да обърнем внимание и на боксьорите. Вече реферът провери тяхната екипировка.
Начало на първи рун. Алекс Станков започва с обратен гард. Доста активно тръгват двамата напред. Разменят тежки крушета и аперкати. Сега добра комбинация от състезател от синият ъгъл. Тук пропусна лявото круше на Станков. Размениха по няколко чисти удари тук. Какво ляло круше на Станков. Отново ляло круше за Станков. Тук успя пласира и десен прав. Доста сила вкарва в ударите си Алекс Станков за сметка на техниката, но виждаме, че се получава. Докато неговият опонент е доста по-прибран. Опитва се да засече. Докато Алекс маха с тези крушета. Ето добър ескиваш сега е страхотна комбинация от състезателя от синият ъгъл. Тук имаш чисто попадение на Алекс Станков. Последни 10 секунди. Нова една страхотна комбинация от 3-4 удара. Поздравяват се двамата. Влизат по-глите си. Мисля, че тази табела с рунд номер 2 е още по-добра. Страхотна изработка. Постарали са се организаторите да направят хубави табели на тази така интригуваща гала вечер на фракциите на Левски. Дойде края на почивката. Време е състезателите да излязат за втория рунд. Чухте и неговото начало. Дясно круше сега за синият състезател. Интересен удар имаш от страна на Алекс Станков. Но получи доста тежка комбинация от неговият опонент. Тежък десен апъркът за Станков. Влязоха тук двамата в размени. Дясно круше, след това ляво за Станков. Добра крачка в страни, ляво круше, десен право за състезателя от синият ъгъл. Показва добро ниво. Дете, играе много от кръста, постоянно се движи. Успява да изтегли ударите на своя опонент. Ето е много добър ескиваш. И край на втори рунд. Двамата влизат много в своите игли. И да обърнем нужното внимание отново на табелата с рунд номер 3. Хубаво е да се знае всеки път кой рунд предстои.
Изглежда леко уморен Алекс Станков в червения тъгъл. Леко се е облегнал на въжетата. Видим дали кондицията му ще стигне за рунд номер 3. А ето го и сигнала за края на почивката. Тръгва напред Алекс с доста тежки крушета, замахва силно за тях. Не успя да пласира точно попадение. Обаче имаше един добър десен апъркът в главата на синият състезател. Но двамата влизат в размение. Дясно круше, ляв, прав. Отново ляво круше след това. Тръгва да пласира синият състезател. Няколко чисти попадения в главата на Станко. Виждаме вече и кръв по носа на състезател от червения тъгъл. Но все пак той тръгва напред с много тежки крушета. Виждате само как размахваше тези ръце. Дали това няма да изиграе лошо шега? Крайно много енергия хвърля в тази комбинация. Сега страхотен десен прав на синият състезател. Виждате, без сила пуска ударите. С лекота и успя да пласира доста повече чисти попадения. Последни секунди на този двубой. И чухте гонга. Поздравление за двамата състезатели. Прах един. Така е добър матч. Много се видя разлика в класите. Състезателят от синият ъгъл доста по-пребран, с доста по-изчистена техника от своя опонент. Че победителят е ясен в този двубой, но все пак да чуем какво ще бъде статийското решение. Николай Василев. По-лекият от двамата бойци. Ще бъде награден Николай Василев. Поздравления и на двамата състезатели. Дойде време за матч номер 3. Жете Станислав Василев се е запътил към ринга с една интересна маска. Повдивчанинът Емил Шопов. И отново са объркали ръкавиците на състезателите. Отново да отделим вниманието, което заслужават
момичетата с табелите. Тези табели са много тежки. Ние трябва да им дадем заслуженото. А междувременно състезателите вече са оправили ръкавиците си. Всеки момент съдията ще ги привика в центъра на ринга, след като провери тяхната екипировка. Преимущество за Емил Шопов, състезателят от синия тъгъл. Дали ще успее да използва както трябва своето преимущество. Добър десен прав сега за Василев. Ходен се тук Шопов. Ляв оперкът тръгва напред, влизат двамата в размени с тежки крушета, виждате. Тук има отброяване на Станислав Василев. Първи нокдаун в този двубой. Бяхте доста интересни размени. Играят с финтове двамата. Сега състезателят Левски тръгва напред, но повдивчайна тръгна му връща с брутални крушета. Виждате, двамата, когато влязат в размени с крушета, дигат главите и свалят ръцете. Това може би е доста болезнено за тях, но е интересно за нас, зрителите. Десен апъркът сега за Шопов. И ляв апъркът пропусна контрата на Василев. С голямо самочувствие играе повдивчанят. О, какво ляво круше, още едно ляво круше. Десен прав ляво круше. Успя да пласира доста точки в главата на Станислав Василев. Те момчетата не обичат да се пазят, искат само да атакуват. Интересен първи рунд с много размени. Знаете, тренерският екип на Спортен клуб Левски дават наставление на своят състезател. Трябва да бъде малко по-прибран, защото в тези размени може да получи съкрушителен удар. За момента видяхме, че е издръжлив. Време за втор рунд. Ляв апъркът за Шопов. Василев веднага на върна една подобаваща контра. Ляво круше, десен прав много за Шопов. Попаднаха чисто тези два удара. Тук и Василев успява пласира няколко чисти удара. Сайдстеп на Шопов сега. Добре, изтегли крушето на Василев. Сега добра комбинация на Василев. Успя да загради своя опонент във ъгъла. След това той върна няколко чисти попадения. Ай,
успя да задържи за момента дистанцията Шопов, въпреки че тук получи няколко чисти попадения. Играе с доста финтове, далечна дистанция. Разбра, че няма нужда да влиза в излишни размени. Операторите отново насочват вниманието към дамата с дългите гащета и вероятната табела от трети рунд. Можете как дават наставление тренерите Пловдив на своя състезател. Ето го и сигнала за края на последната почивка. Дойде време за последния трети рунд. Ляв оперкът, десен прав за Шопов. Десен прав, не оцели Шопов, веднага беше наказан от една контра на Василев. Страхотен ляв оперкът в брадата на Шопов. Виждате колко напорист е Станислав Василев, въпреки че е по-лекия и по-дребен състезател от двамата. Той този състезател, който не спира да върви напред, постоянно търси боя, като неговия опонент се опитва тактически просто да задържи дистанцията, без излишни рискове да спечели срещата. Ето малко финтове с крака на Станислав Василев. Двамата отново вляха в размени. Тежък ляв оперкът и десен прав за Емил Шопов. Тежка комбинация от 6 крошета за Шопов. Сега добър сайдстеп, дясно кроше, мъж чисто попадение, тръгва напред Шопов, усетива, че е разлюлян неговият опонент. А какво дясно кроше? И това беше гонга за края на третия рунд. Много силен завършек на този двубой. Въпреки че показа голямо сърце, Станислав Василев се лечеше, че физически по-дребният от двамата състезатели и това според мен му попрече. Виждате разликата в двамата. Това просто не е неговата категория. Абсолютно заслужено Емил Шопов от Локомотив Пловдив. Поздравяват се състезатели и треньори. Виждате леко превъзбуден е Емил Шопов. Тича из ринга, тръгва да слиза, хората чакат да го наградят. Това се състезателят от двубой номер 4.
Надявам се тези състезатели вече да не са се объркали цветовете с ръкавиците. И неговият опонент излиза с емблематичната песен на София Запад. Ред вече е в червеният ъгъл. Провери екипировката на Борис. Двамата състезатели в центъра на ринга. Припомням за последен път преди началото на двубоя за правилата. И начало на първи рунд. Тръгва напред Васко с тежки крушета и аперкати. Рейци от тъперкът и за състезателя от сината. Сега е тежко дясно круше. Много сила влага в тези удари. Сега десен тъперкът успя да пасира Борис. Но това изобщо не го усети неговият опонент от синята гол. Много тежък десен тъперкът за Васко. Поредни леви прави за Васко от синият ъгъл. Сега добра комбинация на червеният състезател. Вече Васко се отказва да нокаутира своя опонент. Или пък не. Страхотни комбинации с акцент. Край на първи рунд. Двамата влизат по глите си. Силно представяне на състезателя от синята гол. Тежко диша Борис. А и аз да дишам тежко в този момент. Личи си още в първия рунд разликата в клас вейт. Тя е доста осезаема. Състезателят от синята гол притежава страхотна техника. Те и каква рязкост. Личи си, че е играл преди бокс за разлика от него е опонент. Дясно круше, десен аперкът, състезател от синият ъгъл. О, какво ляво круше, като че ли леко разклати своя опонент Васил.
Десен апъркът, ляво круше за състезателя от синията гол. Сега отново десен апъркът. Тук комбинацията на състезателя от синията гол, Борис бута него дори назад. Страхотно изпълнена комбинация на Васил. Но десен апъркът, още един десен апъркът, ляв апъркът и дясно круше. О, какво ляво круше. Виждате, прави каквото си иска състезателят синията гол. Тук нещо си поговориха двамата. Като че ли опонента му каза, хайде по-леко удре. Отговора на Васил, пусните му прочетох и какво да направя. Той си е толкова добър и толкова може, така че няма опонента му право да се сърди. А сега е време за едно тежко въздишане от всички нас, което вече излезете от ринга. Доста голяма поносимост показва състезателят от червения ъгъл. Много сериозни попадения успя да пласира Васил. Да видим как ще протече третият последен рунд. Разоха двамата в размяна. Имаш чисти попадения от двете страни. Виждате, намали доста силата състезател от синият ъгъл. Ляв десен, ляв круше за Васил. Десен апъркът за Бур сега. Ляв апъркът, десен апъркът. Много за състезател от червеният ъгъл. Сега една комбинация завършваща с десен прав и може чисто поведение. Тук двата се размиха по един ляв прав. Сега дясно круше, попадна чисто в полза на Васил. Двата са в клинч, рефер ще трябва да се намеси. Виждате отекчената физиономия на състезателят от синият ъгъл. Той дори не иска вече да накаже своя опонент. Не пуска ударите с тази сила, която го правеше в първия и втория рунд. Ето оплаква се нещо червеният състезател. И край на този двубой. Страхотно представяне на Васил, който се създава в синия ъгъл. Показа едно доста високо ниво. Беше много над своя опонент, който по никакъв начин не успя да му противодейства. Абсолютно заслужено. Наградата ще връчи шампионът от Кикбокс Дани Илиев. Сега наградата ще му връчи един от най-изявените футболни фенове на кикбоксовия и ММА ринг. Дани Илиев, виждате го, поздравява победителя с този двубой. И в червения гол,
Васил Точев, Ултрас Варна. Васил Точев. Един съгражданин. В синия гол Николай Лев, Вандал Плевен. Ето го и неговият опонент от синият гол, Ники Илиев. Този двубой мисля, че ще се проведе по правилата на кикбокса. Да, точно така. Двата състезатели са с протектори на краката, а виждаме един от най-добрите български рефери. Радослав Петров. Проверява екипировката и на двата състезатели. Ради Петров в момента им обясни правилата. Прикамва двамата състезатели да влязат по своите ъгли. И начало на първи рунд. Няма да се ляво, ма ваше за Ники Илиев. Сега дясно Май Гери. И ляо маваше отново за Ники Илиев. Двамата разменят комбинации от ръце и крака. Виждате добра комбинативност. Варненският състезател спрашва от ляо маваше. Ники Илиев тръгва напред от комбинация с 6-7 удара с ръце. Аля фулкик. Тук Ради Петров спраза момент да оправи протекторът на състезателя от синята гол. Лукик, ляв, прав. Много за Софианица. Страхотна комбинация на варненският състезател. Трябваше да завърша обаче и на крак. Това се взема много по внимание в кикбокса, когато се направи комбинация от 3-4 удара с ръце и се завърши на крак. Начало на втори рунд. Ляво маваше за Ники Илиев. Сега летящо Май Гери за варненският състезател, след това дясно круше. Връща му Ники Илиев едно летящо Май Гери, но не успя да попадне чистото. Ей,
Тежка комбинация сега за Васил Кочев. Пропусна тук неговото ляво круше. Тежка комбинация сега на Кочев. На лявото маваше на Николай Илиев. Сега спининг бекфист. Захват за коляно, но се спря. Доста хаотични са и двамата състезатели. Не съм сигурен какво точно иска да направят. Не съм сигурен дали и те знаят какво точно искат да направят, но като че ли притеснението в тях е малко повече от необходимото. А сега момент за тежка въздишка. Дожди табелата за трети рунд. Почивката изтече. Реферът Ради Петров проверява за наземниците им. Начало на трети рунд. Поздравяват се двамата. Спининг бекфист на варненският състезател сега. О, какво ляво маваше на Ники Илиев. Сега летящо Майгери. Взете доста атрактивни изпълнения тук. Тук се завъртя с гръб Ники Илиев. Беше пласиран на един ляв лоукик. Затова десен апъркът и дясно круше. Размеят си лоукикове двамата сега. Взема преимущество Васил Кочев. Притиснал беше до въжета своя опонент. Отново във ъгъла е Ники Илиев. Последни 10 секунди виждаме, че и двамата не могат да дишат. Явно татуировките им тежат. Страхотна комбинация сега на варненският състезател Васил Кочев. И край на този двубой. Поздравяват се спортсменски двамата състезатели. Тук едно кълбо за късмет на Ники Илиев. Но мисля, че не направи достатъчно, за да се поздрави с победата. Изморението двамата, като че ли е варненският състезател Васил Кочев, но той беше и състезателят, който атакуваше повече, се раздаваше повече от двамата. Победител в този двубой. Състезателят от Варна. Интересен матч, ако може да се каже така. Двамата бяха на някакво ниско ниво. Направено и все пак важно, че имаше драма в техния двубой. И отново виждаме Дани Илиев на ринга. Ще награди двамата състезатели. Абонирайте се на кикбокс новия и настоящия и двамата.